Не знам дали имахте възможност да се запознаете с Джоел, всички от вас. Нека да ви го представя. Джоел е един от говорителите и се води на английски. Той е директор по изследванията, не знам как се казва на български, за American Vision. American Vision е една от организациите в Съединените щати, които се занимават точно с това, което ние правим тук, да изследват и да прилагат това, което Библията казва във всяка област от живота. Аз съм един от авторите за тях, пиша статия за тях. Джоел е още повече, той е написал няколко книги. Една от най-добрите му книги, която аз ценя много, това е, скоро ще е преведен на български със сигурност, това е книгата е върху библейска логика. До сега е нямало автор, който да е написал книга да прилага библейското учение в областта на логиката. Джоел е този, който е написал. Той също има няколко книги върху отговори на атеисти, които пишат против християнството в Съединените щати. Най-добрата му книга, която аз лично много харесвам, е Отговор към Сам Харис, известен атеист в Съединените щати, и тя се казва Завръщането на селския атеист. Така че книгата е много интересна. Надявам се, че и нея ще можем да я прочетем, да я преведем на български, за тези от вас, които знаят английски, да я прочетат на английски. Сега тук вече давам на Джоел, аз ще му превеждам. Yes, sir. I am honored to be here. За мен е чест да бъда тук. This is the first time I've ever spoken through a translator, so we'll give this a shot. Това е за първи път, когато говоря с преводач, така че ще се опитаме, ще направим някакъв опит. As Bojidar probably told you, I don't speak Bulgarian. Както вероятно Божидар ви е казал, аз не говоря български. But I have learned some of the most important phrases. Но съм научил някои от най-важните изрази. Such as аз не говоря български. Говорите ли английски? Къде е туалетната? Where's the toilet? And perhaps the most important of all is to tell the waitress. Може би най-важното от всичко е да кажа на сервитьорката. Този човек ще плати за всички. Can you translate the title for them? Okay, заглавието е Езическата политика, отвличането на Европа. This is a title that came to me when researching some eschatology, dispensationalism. Това е заглавие, което ми хрумна, когато изследвах есхатологията на диспенсационализма. And it particularly revolved around a dispensational website that showed this image of a statue in Europe. И особено около един диспенсационалистичен сайт, който показва тази статия, тази скулптура на... This is outside the European Parliament building in Strasbourg. Това е всъщност пред сградата на Европейския парламент в Страсбург. Yeah. And the website mistakenly said this is the woman riding the beast from Revelation 17. И диспенсационалистичният сайт, това са диспенсионалисти, които казват, че погрешно казват, че това е жената, това е блудницата върху звяра от Откровение. And even an American can figure out that this beast does not have 7 heads and 10 horns. Дори един американец може да си представи, може да види, че този звяр няма 7 глави и 10 рога. This is a cow. Това е крава. So you all probably know the myth of Zeus and Europa. Предполагам, че вие знаете мита за Зевс и Европа. Everyone? Знаете ли? No. So, well, let's talk about this myth. Нека да поговорим за този мит. This is a picture of Zeus abducting Europa. Това е скулптура на Зевс, отвличащ Европа. And for those of you who don't know, the myth goes like this. И за тези от вас, които не го знаят, мита е следният. Zeus looks down, sees Europa, the daughter of King Phoenix. Зевс поглежда надолу към земята, вижда Европа, дъщерята на цар Феникс. He falls in love with her. Влюбва се в нея. And transforms himself into a bull to seduce her.
и се преобразува в бик, за да я прелъсти. Ovid writes this: She became less shy, and he gave his breast to her caressing hands, and let her garland even his horns with new plucked flowers. Тогава тя станала по-малко сърбежлива и той подал себе си на нейните да бъде гаран от нея и позволил тя да му сложи венец дори на рогата от свежо набрани цветя. The princess, innocent on whom she sat, climbed on his back. Принцесата, без да знае кой е той, се е покачила на гърба му. Slowly the god stepped into the shallows of the beach, took to the sea. И бавно Богът навлязал в плиткото море и започнал да плува към морето. Swimming against full tide, the girl, his captured prize. Плувайки срещу прилива със своята плячка. She, fearful, turned to the shore, set one hand on his back, the other on one horn. Her dress behind her fluttered in the wind. Тя от страх се обърнала към брега и сложила ръка на широкия му гръб, другата ръка държала рога му и така нататък. Another version makes it clear that Zeus takes her to Crete, where she ends up fathering his children. Друга версия казва, че Зевс се взел на остров Крит, където е държал пленница и се оженил за нея и имали деца. And this abduction was an example of the debauchery of Greek mythology. И това е било пример за разврата и жестокостта сред гръцките митологии. But from this story of a divine king defying all morality, taking whatever he wants, Europe, go ahead. От този мит, който всъщност показва един божествен цар, презиращ всеки морал и вземайки всичко, каквото той поиска, Европа получава своето име. Europe gets its name. The naming is very important in Scripture. Знаете, че даването на име е много важно в Писанието. Naming is a symbol of dominion. Даването на име е символ на господство. He who rules names. Този, който владее, той дава имената. This is why after God gave Adam dominion over all of the earth, затова когато Бог даде на Адам господство на цялата земя, he brings him all of the animals to name. Той го довежда всички животни пред него да им даде имена. Adam also names his wife. Адам също наименува своята жена. He who has dominion names. Този, който има господство, той дава имената. But this does not mean he who names has dominion. Това все още не означава, че този, който дава имената, задължително има господство. So we have this statue placed to the entrance of the European Parliament И building. така имаме тази статуя, която е пред входа на Европейския парламент. It came with much irony, therefore, when I found that the only scholarly book on this topic И наистина иронично е, че открих, че единствената книга, която говори от научна гледна точка за тази тема, the only guy who's written a book on the subject of Europe's name, единственият, който е написал книга по темата за името на Европа, begins with a foreword започва с въведение by a former European commissioner to the European Union. От бивш европейски комисар в Европейския съюз, openly denying that there's any connection between this story and the name of Europe. Който открито отрича, че има някаква връзка между мита и името на Европа. This has nothing to do with the European Union, he says. Това няма нищо общо с Европейския съюз, казва той. And I find it hard to believe that this 3.6 meters tall statue placed right at the front door. За мен е много трудно да се съглася, че тази 3 метра висока статуя пред входа на Европейския парламент has nothing to do with their agenda. Няма нищо общо с техния план за Европа. Especially when another sculpture of the same theme, особено когато има предвид, че друга скулптура със същата тема stands at the front door of the European Council building in Brussels. Друга статуя със същата тема е пред входа на Европейския съвет в Брюксел. One would think just from these two displays that the EU has consciously embraced the idea. Някой човек би си помислил от тези две статуи, че Европейския съюз съвсем съзнателно е възприел идеята. The idea of abducting Europe as a description of their agenda.
за отвличането на Европа като описание на тяхната идея за Европа. Because the image also appears on coins. Защото същия мит, същата идея също се появява на монети. Yeah. Stamps. Марки. Medallions. Медальони. Plaques. Плаки. This is a plaque the European Union gives to local communities when they cooperate. Значи това е което Европейския съюз дава на местните общности, които са съгласни да сътрудничат с Европейския съюз, централната власт. Statues in parks. Статуи в паркове. Брюксел. Роттердам. Passau. Winterswijk, Nederlandia. Winterswijk. Is it Winterswijk? Winterswijk. Utrecht. Германия. Czech Republic. Чешката република. Slovenia. Even live demonstrations. Primary school textbook. Това е учебница на начални училища. It's worse than a simple abduction story. Това е по-лошо просто разказ за някакво отвличане. The myth involves a god king abducting another sovereign. Митът всъщност включва един бог цар, който отвлича друг владетел. Illegal, immoral, subversive means. Чрез незаконни, неморални, подривни средства. To trample the rights of another sovereign in order to expand its own power. Да ограби правата на друг владетел, за да утвърди своята върховна власт. It's all about, and it has always been all about, a transfer of sovereignty. Всичко това е и винаги е било относно прехвърляне на власт. One of the architects of the EU was the French foreign minister Robert Schuman. Един от архитектите на Европейския съюз е бившия френски външен министър Робърт Шуман. In May of 1950 he announced the creation of the European Coal and Steel Community. През 1950 той обяви създаването на Европейската общност за стомана и въглища. He said this, that it was a quote first step toward a federation of Europe. И той казва следното: това е първата стъпка към създаването на федерална Европа. It was a Trojan horse. Тя е била троянски кон. Вие знаете какво е троянски кон, нали? Нещо, което вкарваш като заблуда вътре, за да завладееш нещо. It's no wonder that as late as 1990, Margaret Thatcher in the UK refused to accept a common currency and a central bank. Не е чудно, че през 1990 Маргарет Тачър отказва да приеме обща валута от Централната банка на Европа. She knew it was a Trojan horse. Тя е знаела, че това е троянски кон. To attack national sovereignty. За да атакува националния суверенитет на страните. And she called it, quote, the back door to a federal Europe. И тя го нарича задната врата към създаване на федерална Европа. Now, of course, the Trojan horse story is another myth worth considering. Разбира се, мита за троянския кон е друг мит, който заслужава да бъде разгледан. It gives us one of the greatest lines in all of Western literature. Това ни дава един от най-известните изречения в западната литература. In Latin, Timeo the naos et dona ferentes. И това е Timeo the naos et dona ferentes. It means beware of Greeks bearing gifts. И това е пазете се от гърците, когато носят дарове. In this story, it's actually a Trojan priest who says this because he thinks something's wrong with this horse. В мита това е троянски жрец, който го казва това нещо, когато вижда коня и той казва: пазете се от гърците, когато ви дават дарове. But his first words were even better than the ones that are remembered. Но първите му думи са дори по-добри от тези, които ние сме запомнили. He said, "Equo ne credite." Еко не кредите. Which means don't trust the horse. Не вярвайте на коня. Well, they trusted the horse and they got ambushed. Те са повярвали на коня и в крайна сметка биват завладени. And it's a clear example again of Greek debauchery. И ясен пример за гръцкия разврат. Humanists today
Хуманистите днес parade ancient Greek culture as if it were the cradle of civilization. представят гръцката култура, древната гръцка култура като люлката на цивилизацията. Democracy, philosophy, freedom, blah, blah, blah. Демокрация, философия, свобода, дрън. And they don't really tell you the full story of ancient Greece. Те всъщност не ви казват всичко за древна Гърция. Two of the most defining characteristics of that culture Две от най-важните характеристики на тази древногръцка култура were the denigration of family and the glorification of war. са били принизяването на семейството и прославянето на войната. And those depraved commitments drove their societies to collapse. И тези две характеристики, тези две извратени характеристики са довели техните общества до колапс, до сриване. The denigration of the family in that culture involved widespread homosexuality. Принизяването на семейството в тези култури е довело до широко разпространен хомосексуализъм And suppression of women. и потискане на жените. Youth and beauty were the avenues to greatness. Младостта и красотата са били пътищата към величието. And so they had these young athletes in the athletic competitions. Те са имали тези атлети, млади атлети в спортни състезания. And the great men of society were to forbid the women from even watching. И са забранявали на жените дори да гледат. Because they wanted the young men for themselves. Защото са искали младите мъже за себе си. The great historian of Greek culture, Jacob Burckhardt, великият историк на древногръцката култура Джейкоб Бъркхарт, he said this, that homosexuality казва следното, че хомосексуализмът quote, seems innate, indeed positively innate in the Greek spirit. Очевидно е било изцяло вродено в гръцкия дух. And not only were the women forbidden to view the young males, не само на жените е било забранено да гледат на младите мъже, but they also had to keep silent as their husbands kept regular courtesans. Но също е трябвало да си мълчат, когато мъжете им са посещавали блудници. Marriage was a legal technicality for citizenship. Бракът е бил само юридически и технически въпрос. Extramarital relationships occurred as part of regular life. Връзки извън семейството са били стандартна част от живота. They ridiculed married women and told jokes about them. Те са подигравали на мъжените жени и са имали вицове и шеги за тях, относно тях. And that was all before it got really bad. И това е преди да стане наистина зле. By the 4th century BC, and this is the century of Socrates and Plato and Aristotle. Преди 4-ти век преди Христос, и това е века на Сократ и Аристотел и на всичките велики. Homosexuality lost all moral pretense. Хомосексуалността изцяло се отказва от всякакви морални претенции. It no longer had anything to do with youth or beauty. Вече нямало нищо общо с младост и красота. It only had to do with the gratification of lust. Единственото, което е просто задоволяване на страстта. And this continued through the reign of Alexander the Great. И това продължава през историята на Александър Велики. It was openly practiced and accepted. То е било открито, практикувано и възприемано. And their poets began to write poems in a genre called boy poems. И техните поети са писали поеми и са ги наричали поеми за момчета, стихотворения за момчета. We simply live in a delusion in the West. Днес в Запада имаме тази заблуда. And it's not that popular as that popular British atheist has suggested, a God delusion. I'm sorry. It's not as Richard Dawkins has suggested, the God delusion. И тя не е толкова популярна, както заблудата с Бога, както английският атеист Ричард Докинс твърди. But rather a humanist delusion. Тя е хуманистична заблуда. We have allowed ourselves to be deluded, and Christians included. Ние сме си позволили да бъдем заблудени, включително и християните, into accepting that Western civilization thrived because of classical culture. Да бъдем заблудени като християни, че западната цивилизация е процъфтяла заради древногръцката култура. When in fact it was only Christian moral values that allowed it to last as long as it did. Докато всъщност единствено християнските ценности са тези, които са позволили на западната цивилизация да процъфти. One of the greatest sociologists of the 19th century, един от най-великите социолози на 19 век, a Frenchman, and don't hold that against him. И той е французен, обаче това не го прави лош, не го обвинявайте за това. Fustel de Coulanges. Fustel de Coulanges.
He describes the average daily life of the people at that time. Той описва всекидневния живот на хората от това време. And this is a bit long, but it gives a good point. И това е малко дълго, обаче го обяснява много добре. The average person did this. Средностатистическият човек в древния свят е правил следното. He finds in his house his worship and his gods. Неговото поклонение и неговите богове са в неговия дом. His fire is a god. Неговото огнище е Бог. The walls, the doors, the threshold. Стените, вратите, прага, gods. Са богове. The boundary marks of his fields. Синорите на нивата му, also gods. Също са богове. The tomb is an altar. Гробовете са олтар. And his ancestors are divine. И неговите предшественици са божествени. Each of his daily actions is a ritual. Всяко едно от неговите всекидневни действия е ритуал. His whole day belongs to this religion. Целият му ден принадлежи на тая религия. Morning and evening he invokes his fire. Сутрин и вечер той призовава огнището си. And his ancestors. И своите предци. He leaves his house and can hardly take a step without meeting some sacred object. И той излиза от къщата си и не може да направи една стъпка без да срещне някой свят предмет. Sometimes he must step back and pronounce a prayer. Понякога трябва да се спре, да отстъпи назад и да произнесе молитва. Sometimes he must turn his eyes and cover his face. Понякога трябва да си отвърне очите от нещо и да си покрие лицето. Every day he sacrifices in his house. Всеки ден принася жертви в къщата си. Every month in his parish. Всеки месец в своята общност. Several times a year with his tribe. Няколко пъти в годината със своето племе. Above all these gods, he must also worship those of the city. Над своите си богове той също трябва да се покланя на боговете на града. There are in Rome more gods than citizens. В Рим е имало повече богове отколкото граждани. He offers sacrifices to thank the gods. Той принася жертви за да благодари на боговете. One day he is in a procession dancing. Един ден участва в някаква процесия и танцуване. Another day he conducts chariots in which lie statues of the divinities. На друг ден той води колесници, в които има статуи на божествата. And every Roman passes bowing. И всеки римлянин, който минава покрай него, трябва да се поклони. He never leaves his own house without looking to see if some bird. Никога не излиза от къщата си без да провери дали някоя птица. There are words he dares not pronounce for his life. I'm sorry. I said there are words. I kind of skipped. Yeah. There are words which he dares not pronounce for his life. Има думи, които се страхува да пронесе през целия, защото се страхува за живота си. Yeah. At every moment he consults the gods to know their will. Във всеки момент, във всеки миг той трябва да се съветва с боговете, за да знае тяхната воля. He finds all of his resolutions in the entrails of his sacrifices. Намира откъде съветва се за всички решения, които взема в вътрешностите на своите жертви, на животните, които жертва. He steps out of his house only with his right foot first. Когато излиза от къщи, винаги излиза първо с десния крак. He has his hair cut only during a full moon. Стригва си косата само на пълнолуние. He carries amulets on his person. Носи множество амулети. He covers the walls of his house with magic inscriptions against fire. Покрива стените на къщата си с магически заклинания против пожар. He knows formulas for avoiding sickness. Знае формули за избягване на болести. But he must repeat them 27 times. Но трябва да ги повтаря 27 пъти. And spit in a certain direction. И да плюе в определена посока. And as bad as this sounds, Coulonge reminds us that this is not the lower classes. These are the patricians and the rulers. И колкото изглежда това не са нисшите класи, това са висшите класи, патрициите в Рим. That was the Romans, and the Greeks lived no more freely. И това са били римляните, и гърците не са били по-свободни от тях. They practiced all the same superstitions. Те са практикували точно същите суеверия. Yeah. And Coulonge says this. И Коуланж казва следното. Oh, I've lost my place. Yeah. The Athenian, whom we picture to ourselves as such a free thinker. Атинянинът, когато ние всички смятаме за някакъв свободомислещ човек.
has, on the contrary, a singular respect for ancient traditions and rites. Точно обратното. Има особено зачитане, особено уважение към древните традиции. His principal religion is the worship of ancestors and heroes. Неговата главна религия е поклонение на неговите предци и героите. Now, with this fear and subjection and superstition at root in every house and institution. With this fear and subjection and superstition at the root in every house. С този страх и суеверие и подчинение в основата на всеки дом и всяка институция. From the common man to the highest courts. От обикновения човек до най-висшите магистрати. Classical civilization did not develop freedom, but tyranny. Класическата цивилизация не развива свобода, а точно обратното. Тирания. Like every society, it was rooted in a religion as a source of law. Както всяко друго общество, тя е била основана върху религията като източник на закона. The dominion names the legal boundaries of society. Господството определя правните граници в обществото. Every society has this, it's inescapable. Всяко общество има това, съдържа това нещо и то е неизбежно за всяко общество. The only question will always be, who is the God? Единственият въпрос винаги е кой е Богът на този свят? A man-made mythology? Направена от човека митология? Or the one true almighty creator? Или истинният всемогъщи създател? Ancient humanism as well as modern humanism, древният хуманизъм и съвременният хуманизъм, both answer this God question in ways that define the state as the highest dominion. Отговарят на този въпрос последния начин. Държавата е Богът, който има върховно господство. Ancient humanism declared their rulers, mere men, to be gods. Древният хуманизъм обявява древните хуманисти са обявявали своите владетели, които са били обикновени хора, за богове. To serve Caesar was to serve God. Да служат на Цезаря означавало да служат на Бога. Modern humanism just denies God or redefines him in a way that makes him irrelevant. Съвременният хуманизъм дава различна дефиниция за Бога или го обявява за излишен. And the state becomes the highest incarnation of the will of man. И тогава държавата става върховното проявяване на човешката воля. And thus the source of law and provision. И следователно източник на закона и източник на всички блага. In either case, the state becomes God. Във всеки случай държавата става Бог. And that God derives his laws from the fallen heart of man. И този Бог взема своите закони от fallen heart of man. От падналото сърце на човека. All of this contradicts the biblical system. Всичко това е в противоречие с библейската система, in which the state is merely one institution under God. В която държавата е само една институция под Бога. And secondary in importance to both the family and the church. И е второстепенна по своята важност под семейството и църквата. Yeah. Okay. In ancient society, as these rulers ruled in subjection to their ancestor gods and themselves claimed to be divine. В древното общество, където владетелите са управлявали подчинение под своите предци и самите са претендирали в събожествени, resulted in a society in which the rulers saw it as their job to strictly enforce the superstitions. Те са, в крайна сметка, това е довело до общество, в което те са смятали за свое задължение да принудят всички граждани да се покоряват на тия суеверия. And so they intruded themselves into the most minute details of every person's lives. И в крайна сметка са се стремили да управляват всички малки подробности от живота на човека. The people had no independence. Хората са нямали никаква независимост. Their bodies belonged to the state. Телата им са принадлежали на държавата. They were bound to defend it. Те са били задължени да я защитават. And the state did and often could and often did. И държавата е можела и често го е правила. Commit human sacrifices for different purposes. Да извършва човешки жертвоприношения за различни цели. A person's property and money, the state could take at any time. Държавата е можела да вземе парите или собствеността на всеки човек. Including women's jewelry. Включително накитите на жените. Business's assets. Бизнес активите. Creditors' claims. Тези правата на кредиторите. And farmers' produce. И също това, което земеделците произвеждат.
The state controlled when and whom you could marry. Държавата е контролирала кога и за кого се жениш. What clothes you wore. Какви дрехи носиш. What kind of wine you could drink. Какво вино можеш да пиеш. Who could drink it. Кой може да го пие. How you could travel. Как можеш да пътуваш. And it could force the exposure of children and infanticide. И също е можела да наложи убиването на децата. And even those two great Greek philosophers, Plato and Aristotle, и дори двамата велики гръцки философи, Платон и Аристотел, renowned for their powers of reason, които са били известни за своите способности да разсъждават, логически способности, both advocated death for babies born with defects. И двамата са препоръчвали смърт за деца, които са родени с дефекти. The state maintained absolute control from cradle to grave. Държавата е имала пълна власт над хората от люлката до гроба. And this of course included education. И това, разбира се, е включвало и образованието. In Sparta, they forced children to be educated specifically apart from their parents. И в Спарта законът е бил, че децата конкретно трябва да бъдат обучавани извън семейството. In Athens, the children walked in military rank and file, no matter the weather. В Атина децата са били принуждавани да маршируват в колони, като в военни колони в строй, независимо от какво е било времето. They accepted it as public duty. Това е било обществен дълг за тях. And Plato said this. И Платон казва следното. Parents ought not to be free to send or not to send their children. Децата не трябва родителите не трябва да имат правото да решават дали да изпратят своите деца или да не ги изпратят. To the masters whom the city has chosen. На учителите, които градът е избрал. For the children belong less to their parents than to the city. Защото децата принадлежат повече на града, отколкото на родителите. The state reserved the right further. Държавата също си е запазвала правото to forbid any teaching beyond its own. Да забранява всякакво друго учение, освен нейното. This of course goes on in Germany today. Това, разбира се, е валидно. Това, разбира се, става в Германия днес. Humanistic states are inherently hostile to homeschooling. Комунистичната държава е винаги същностно враждебна на домашното образование. Because education is an issue of dominion. Защото образованието е въпрос на господство. These civilizations had no freedom. В тези цивилизации нямало никаква свобода. Not in life, not in education. Нито в живота, нито в образованието. Not in religion, not in business. Нито в религията, нито в бизнеса. Not in family. Нито в семейството. Coulon says they had no idea of it. Коланш казва, те са нямали никаква идея за свободата. And the only thing that broke it, he tells us, even though his overall explanation is и единственото нещо, което Юндола, the only thing that broke it, broke that power. Finish the sentence. Okay. Единственото нещо, което разрушава тази власт на държавата, was the power of Christianity. Е било силата на християнството. Because Christianity proclaims that religion is no longer the state. Защото християнството прогласява, че религията вече не е тази на държавата. And that to obey Caesar is not the same thing as to obey God. И да се покоряваш на Цезаря не е също като да се покоряваш на Бога. And that coming from an enlightenment scholar is saying quite a bit. И това идва от учен, който не е християнски, той е на просвещението учен и това казва много. И това е много забележително, че идва от някой, който не е християн. Okay. And yet Caesar had to collapse before freedom truly had a chance. И все пак Цезар, империята е трябвало да се срине преди свободата наистина да започне да расте. Caesar continually grew in power. Цезарът продължавал да увеличава своята власт. And as the state grew, it taxed. И с нарастването на държавата са нараствали и данъците. It taxed the people to pay for its wars. Облагали си хората с данъци да плащат за войните си. And this destroyed the middle class and the farmers. И това унищожило средната класа и земеделците. And when these poor farmers came streaming into the city, и когато тези бедни земеделци са дошли в града, защото се нямали с какво да ядат, then Caesar began social welfare programs. Тогава Цезар е започнал социални програми. It bought the people off. Това подкупило хората. And entertained them. Bread and circuses. Okay. Това подкупило хората чрез хляб и зрелища. Ви знаете това,
Вие знаете лозунга в Рим какъв е бил за всичките маси там, хляб и зрелища. Това е било тяхната версия на социалните грижи, каквато имаме днес. In modern language, it's welfare programs and professional football. Съвременния език това е социални грижи и професионален футбол. And the local farmer was out of a job and broke. И земеделците са били останали без работа и фалирали. Resorted to hiring himself out to the state as a soldier. И в крайна сметка е прибягвал към това да бъде нает от държавата като професионален войник. But the money kept running out. Обаче парите все пак се свършвали. And so what did the state do? И тогава какво правила държавата? What did they do? Well, they printed money. They debased the currency. Тогава те обезценяват парите. They started by just issuing a smaller sized coin with the same value. Започвали да просто като са секли по-малки монети със същата стойност. And when that didn't work, they began to mix in base metals like copper and tin. И когато това не е работило, започвали да премесват златото с по-евтини метали, като мед и халай. Under Nero, it was moderate. При Нерон това е било умерено, не толкова силно. Coins were still 94% silver. Монетите все още са съдържали 94% сребро. By AD 100 under Trajan, it was 85%. При Траян те са станали вече 85% сребро. By AD 218, it was 43%. През 218 година е било 42%. By the time of Rome's collapse, по времето когато Рим се срива напълно, an allegedly silver coin contained 0.2% silver. Сребърните монети са съдържали 0,2% сребро. And just to show that the free market still really was in control, nobody would accept them. И просто за да покажем, че свободният пазар все още е действал, никой не е приемал тези монети. And society collapsed, ushered in the Dark Ages. И обществото се е сринало и това е започнало тъмните векове. They want to blame that on the Christians, but it was Caesar's fault for debasing the currency. Те искат да обвиняват християните за това, но всъщност вината е била на Цезаря. Some modern scholars are beginning to realize this, believe it or not. Някои съвременни учени започват да осъзнават това. A world-renowned historian from Harvard, who's actually a good scholar. Един много известен учен от Харвард, който всъщност е добър учен. And his name is Neil Ferguson. И неговото име е Нил Фъргюсън. Is expert on the collapse of societies and financial history. И той е експерт върху западането на обществата и финансова история на финансите. And he makes a very important point in his works. И той дава много важен извод в своите книги. That societies like that do not decline, they collapse suddenly. Че такива общества не западат постепенно, те внезапно се сриват, внезапно се колабират. Our Savior, of course, taught the same lesson much easier. Нашият Спасител, разбира се, ни даде същия урок и то в много по-лесна форма. He said it like this. Той го казва последния начин. Everyone who hears these words of mine and does them, всеки, който чува тези мои думи и ги върши, will be like a wise man who built his house on a rock. Ще бъде като мъдър човек, който изгражда къщата си на скала. And the rain fell, the floods came, and the winds blew. Дойде дъжда и потопа и наводненията и вятъра. And beat on that house, but it did not fall. Върху тази къща, но тя не падна. Because it had been founded on the rock. Защото е била основана на скала. And everyone who hears these words of mine and does not do them, но който чува моите думи и не ги върши, will be like a foolish man who built his house on sand. Ще бъде като глупак, който гради къщата си върху пясък. And the rain fell, and the floods came, and the winds blew. И когато дъжда и наводнението и вятъра дойдоха, and beat against that house, върху тази къща, and it fell. И тя се срути. And great was the fall of it. И срутването й беше голямо. Now this carries two important lessons that experts don't widely discuss, but we need to talk about. И това ни дава два важни урока, които експертите не говорят за тях, но ние трябва да говорим за тях. First, the social collapse does not originate with politics. Първо,
сриването на обществото не започва с политиката. Or economics or government. Или с икономиката, или с правителството. Failure in these areas is merely a symptom of the real problem. Провалът в тези области е само симптом, само външно изражение на истинския проблем. Social collapse begins with a failure of ethics. Общественото сриване започва с сриването на етиката. Jesus says it pertains to those who hear these words of mine and do not do them. Исус казва, че това започва с тези, които чуват моите думи, но не ги вършат. Ethics first, then politics. Етиката е първа и след това е политиката. Secondly, второ, while social collapse can indeed come suddenly, второ, макар сриването на обществото да може да дойде внезапно, nor does it come randomly. То не е случайно. But as Christ says, social collapse comes from a very common, discernible event. Но той казва, че сриването на обществото идва от едно обществено явление, което много лесно може да се види. A storm, a flood. I'm explaining the common event as a storm, as a flood. Сриването на обществото идва като видимо явление. То се вижда съвсем ясно. And the collapse happens not because of the storm, но сриването на обществото става не заради тази буря, която идва, but because of the foundation. Но заради основата на къщата. Collapse loomed inevitable because of a faulty foundation in sand. Сриването е неизбежно заради погрешната основа на обществото. A society established by ignoring what Christ says, обществото, което е основано върху пренебрегване на думите на Христос, will inevitably collapse. Неизбежно ще се провали. And it took centuries to happen in Rome, but it happened. Били са нужни векове, за да стане това нещо в Рим, но е станало. And it happened because the seeds of its own collapse were in it from day one. И това е станало, защото семената на този провал, на това сриване са били още от самото начало заложени в обществото. False religion, лъжлива религия, fear, страх, lust, похот, envy, завист, war, войни, fraud. измама. It was a society built on sand. Това е било общество изградено на пясък. And yet today I hear these nuts in the EU. И днес чуваме как тези откачалки в Европейския съюз, leftist schemers, тези левичарски интриганти, appealing to Zeus in Europa. Да се позовават да се обръщат назад към Зевс и Европа. And I have to say the idea fits pretty well. И аз си мисля, идеята е съвсем точна. It's a group of rulers who think they're gods. Това е група от владетели, които си мислят, че са богове. Abducting society and fathering tyranny. Които отвличат обществото и създават тирания. A system of government built on theft. Това е система на управление, изградена върху кражба, manipulation of currency, манипулация на парите, and buying favor through social welfare. И подкупване на хората чрез социални грижи. A movement that rejects God's word. Това е движение, което отрича Божието слово. It is a society built on sand. Това е общество, изградено върху пясък. It will collapse. То ще се провали. And great will be the collapse of it. И неговото сриване ще бъде голямо. And we're already seeing these failures all around us, right? И ние вече виждаме началото на този колапс около нас. This is what Professor Ferguson has documented for us so well. Това е което професор Фъргюсън е документирал за нас много добре. These are debt to GDP projections for the so-called pigs. Това са let me explain it. Yeah, please. Okay. На английски петте страни, които са с най-големи проблеми с дълг от Европейския съюз, Португалия, Ирландия, Испания, Гърция и Италия, да. Всичките те, така звучат, когато ги подредите, са като pigs, което на английски също означава прасетата. И това е играта на думи, но това са очакванията за дълг към брутен вътрешен продукт. Имайте предвид, че дълга е нещо лошо, брутен вътрешен продукт е нещо добро, нали? Когато това нещо расте нагоре, това означава, че става още по-зле. At current rates, these countries will owe 400% more in debt than they can produce. При сегашната скорост на натрупването на дълга, тези страни ще имат
около 400, ще имат дълг, който е около 400% от това, което те могат да произведат. Значи 4 пъти повече, отколкото те могат да произвеждат. And of course it won't get there because it can't sustain even more than 100%. Разбира се, никога няма стигне до там, защото те не могат да поддържат дори 100%. Now the bad news is that the US and the UK are no better. Лошата новина е, че Съединените щати и Англия не са в много по-добро състояние. Here's another chart that shows the interest, and it's kind of hard to read, but here's the gist of it. By 2040, it will require almost a quarter of US revenue just to pay the interest. И това се отнася само за лихвите върху дълговете, но това Съединените щати, например, ще бъде необходима почти 1/4 от брутния вътрешен продукт, за да плаща само лихвите върху дълга. How do you pay off a debt when you're spending more money to pay the debt than you bring in? Как изплащаш дълга, когато плащаш повече пари, за да си изплатиш дълговете, отколкото всъщност идват? The debt just дълга ще продължи да нараства. So, at some point you run out of people to borrow from. В даден момент вече няма да има хора, които да ти дават назаем. At some point no one will lend you any more money. В даден момент вече никой няма да ти дава пари назаем. And so what do the governments do? They debase the currency. Тогава какво правят правителствата? Те обезценяват парите. And the tyrants will use crises and times to expand the powers of government. И тираните използват такива времена на криза, за да разширят властта на държавата. So we have to cut back. Затова трябва да спрем да харчим. But the minute you start talking about cutting back, но в момента, в който започнеш да говориш за това да спрем да харчим, the beneficiaries of these programs go mad. Хората, които получават парите от тези социални програми, се ядосват. They're entitled to these things. Те имат право на тези неща. You tell the Greek government that workers that they will have to take a mere 10% pay cut. Когато кажете на работниците в Гърция, на тия държавните служители в Гърция, че трябва да има 25% съкращение на заплатите, and they riot in the streets, burn down buildings and kill people. Те почват да се бунтуват на улиците, изгарят сгради, да убиват хора. Now I don't have enough time to go through all of what I want to go through. I have several more pages, but after Ferguson's talk where he showed these graphs to a bunch of very prestigious people. След като Фъргюсън показва тия графики на някои много престижни хора, one of the very prestigious men there asked him a very important question. Един от най-престижните хора в това събрание му задава един много важен въпрос. And the gist of the question is this. И същността на въпроса е следната. Is it not something necessarily in the forms of government? Is it not? Is it rather than something in the form of government itself? Is it not more something in the hearts of the people? Му се дава следния въпрос. Това всъщност не е ли нещо, което е повече в сърцата на хората, отколкото във формата на управление? And I wasn't satisfied with Ferguson's answer. На мен не ми харесва отговорът на Фъргюсън. But I was very satisfied that someone finally asked the right question. Но ми харесва, че някой в крайна сметка зададе правилния въпрос. The problem with these societies is not the politics themselves, it's the lust and envy in the hearts of the people. Проблемът с тези общества не е толкова в самата политика, колкото страстите и завистта вътре в хората. Remember a key point in the story of the abduction of Europa. Спомнете си една важна част от мита за отвличането на Европа. Zeus did not grab her and run. Зевс не я грабна и да тръгне да бяга с нея. He seduced her. Той я съблазни, прелъстия. With his beauty and his gentleness. Със своята красота и със своята кротост. And she decided to get on the bull. И тя реши да се качи на бика. The threat of tyranny always comes in a package that we desire. Тиранията винаги идва в форма, която ние желаем. Welfare, социални грижи, benefits, ползване в този смисъл като държавни, пак държавни. Provisions, safety, безопасност, employment, работа, national greatness, национално величие. All things we desire in our hearts. Всички неща, които ние желаем в сърцата си. Friends, tyranny starts in our hearts. Приятели, тиранията започва в сърцата ни. It is our choice whether we allow it to thrive in our homes. Наш избор е да решим дали ще позволим да процъфтява в нас. The answer to the abduction of Europa is to refuse the ride.
Отговорът на отвличането на Европа е да откажем тези всичките ползи. I'm sorry, don't trust the horse. Не се доверявайте на коня. Don't ride the bull. Не се качвайте на бика. I have to skip some of these notes. As I've said, okay, let me go with these and I'll go a little bit over time. Yeah, we have time. Oh, I have more time? Great. Okay. The church fathers, by the way, ridiculed the myth of Europa and Zeus. Augustine, Irenaeus, they all made fun of the debauchery. Бащите на ранната църква са се подигравали на мита за отвличането на Европа. Те са подигравали на целият този разврат, който е там. And I will actually publish this so you can read the rest of the comments on that part. И аз всъщност ще публикувам това, за да можете да прочетете останалите коментари. Ще ги преведем на български. There is one more Greek myth we should consider. Има още един гръцки мит, за който трябва да има предвид. It is the story of Zeus's own father, Kronos. Това е мита за бащата на самия Зевс, Кронос. Kronos assumed power of the universe by assassinating his own father. Хронос успява да добие власт на цялата вселена, като убива своя баща. And it was prophesied to Kronos that he would lose his throne to one of his sons. И пророчеството към Хронос е било, че той ще загуби своя престол по същия начин. So in fear and lust for his power, и изпълнен със страх и с страст да притежава власт, Kronos, who is also known as Saturn, Хронос, който при римляните е известен като Сатурн, determined to eat every one of his children as they were born. Решава да изяжда всяко от децата си след като са родени. So out of his depraved lusts, така че поради неговите извратени страсти, he destroyed his heritage, той унищожава своето потомство and his children, и своите деца, in order that he could maintain his lifestyle. За да може да поддържа своя начин на живот. If the EU wishes to find in mythology a symbol of its leftist culture, yeah, start there. Ако Европейският съюз желае да намери в митологията символ на своята левичарска култура, I suggest that even better than the abduction of Europa, аз смятам, че дори по-добре от мита за отвличането на Европа, they should use Saturn devouring his children. Те трябва да използват мита за Хронос, изяждащ децата си. Because that's what they're doing. Защото това е точно което те правят. The problem is at root not political. Проблемът в основата си не е политически. It is religious, it is ethical. Той е религиозен и етичен. And the solution is not greater political alliances. И решението на този проблем не са по-големи политически съюзи. Central banks and forced transfer of wealth. Централни банки или държавно преразпределение на благосъстоянието. The answer will certainly not arise from some dream of a centralized Europe. Отговорът със сигурност няма да дойде от някаква мечта за централизирана Европа. We have had enough of civilizations built on sand. Ние сме имали достатъчно са ни цивилизациите досега, които са били изградени върху пясък. We need cultures built on that solid rock. Ние имаме нужда от общества изградени върху тази здрава канара. Of new birth and God's law. На новорождение и на Божия закон. Protect private property. Защита на частната собственост. Enforce contracts. Налагане на спазването на договорите. Protect the family. Защита на семейството. The answer begins in your home. Отговорът започва в дома ви. In your bedroom. В спалнята ви. And I haven't even talked about the birth rate crisis. И дори тук не говорих за проблема, кризата с раждаемостта. It begins in taking personal responsibility. Започва с поемането на лична отговорност. In honest work and thrift. С честна работа и спестявания. Saving. Thrift saving, same word in okay. Education of your children. Образование на вашите деца. In a godly way of life. В праведен живот. And business. И работа, бизнес. Only by a return to Christian ethics can we save civilization. Само чрез връщане към християнския морал можем да спасим цивилизация. Now this talk has been mostly critique. Голяма част от тая реч беше критика. In my next presentation, в следващата си презентация, I will talk more about our calling to apply those ethics. Повече ще говоря за нашето призвание да прилагаме на практика този морал. To every area of life. Във всяка област от живота. Thank you. Благодаря.